Хотів я земна до снега, де всі стану тиха вода. Стара каравана і море найди метері маняма. Мільйони нами памяті до молода гітана, богаті мазерати, дай ми знімам ги веднага. Богато моє то серце болеше, ти каде беше? Любимата песен на България, дами и господа, ще разберем от менеджера на телевизия Планета, Планета Фолк и Планета HD, господин Хари Янакиев. Преди да обявя песента на годината, искам да благодаря на всички изпълнители на музикална компания Pioneer за хубавите песни, които създадоха през 2015 година, за добрите видеоклипове, които ще останат във времето. А сега песента на годината. В стила на устата искам да кажа, че тази награда тази година ще бъде присъдена за една песен, която промени политическата история на Европа. И аз се чудя защо принц Алберт не се титулова крал, когато Анелия изпя песента «Генерал». Ако ти бях земна до сега, да си стана тиха вода, моите крака да беше сега, ако само бях ти земна, да беше умрял, изгорял след хиляда нощи веднага. Ако ти бях жена до сега, да си стана тиха вода, ама не съм и затова съм сама. Да продължаваме сериозно. Искам да кажа няколко думи. Този път трябва да бъда малко многословна, тъй като искам да отправя едни благодарности на екипа, с който създадахме този продукт, на Ники Пашев, на Росен Димитров, на режисьора Стенли, на телевизия Планета. Аплодирайте много силно, защото това е медията, която разпространи тази песен по най-добрия начин. Моите музикални продуценти, Радио Веселина, естествено. Вижте какво в този момент всеки иска да си чуе името и съжалявам, ако пропусна някой. На моето семейство. Мамо, благодаря ти, че ме издържаш. Много те обичам. Кой пропуснах? Майка ти се издържа. Но съм сложна, миличко. Затова съм и сама, нали така? Ама! Да продължаваме сериозно. Имаше много хубави песни през годините. Искам да аплодирате и моите невероятни колеги. Всеки един момент, всеки казва, моята песен е най-хубава и все пак благодаря за всички, които са гласували. Много съм щастлива. Благодаря ви сърдечно. Мерси. А сега искате ли да чуете песента на годината, генерал? Тогава нека дадем думата на Анелия и да изпее за Роко Бароко, краля на Монако и самата тя, генерал. Ако ти бях земля,